В началото на нашия бизнес не се търсиха толкова електронните плащания, но с времето все повече от нашите клиенти търсиха да се платят с карта и започнахме да търсим решение на този проблем и попаднахме на MyPOS. Казвам се Светлана Петрова, управител съм на студио за красота Addict. Занимаваме се с фризьорство, козметика, маникюр и сме в бранша от 10 години. Избрахме да си вземем MyPOS Mini, защото е много малък, компактен. Мога да си го сложа буквално в джоба и да бъде с мен навсякъде по всяко време. Използваме MyPOS около 6 месеца и сме много доволни. Това, което много ми харесва, че нямат никакви месечни такси. Друго, което е любимо, е мобилното им приложение, по което по всяко едно време аз мога да вляза и да проверя веднага след извършената транзакция движението по сметките си. Към мобилното приложение мога да имам няколко сметки, както и дебитни карти към него. Най-голямото предимство за мен на MyPOS е това, че е мобилно устройство. Мога да го взема с мен навсякъде, където отида, тъй като нашата работа не е само статична на едно място, а можем да ходим на участия, да ходим на частни клиенти и мога да го нося винаги с мен. Бих препоръчала MyPOS на всичките ми колеги от бранша и не само. Той е много удобен, функционален и не би го заменила за никой друг.